Това, което обаче същевременно ме смущава, това е подходът, който избрава политическа партия ГЕРБ. И това няма нищо общо с кандидатурата на господин Плевнелиев. Тук става въпрос за начина, по който беше избран кандидата за президент на ГЕРБ, който навява някои мисли, свързани с опасенията, които имах и по-рано, за начина, по който ГЕРБ гледа на президентската институция. Първо, това беше очевидно еднолично решение на Бойко Борисов. Нямаше никакви дебати, различни кандидатури, обсъждания в по-широк, по-тесен, какъвто и да е състав. Дали има формално решение на изпълнителния орган на партия ГЕРБ или не, в случая няма значение. Очевидно, че пак разбрахме, че на магистралата и по пътя е станала срещата между премиер и господин Плевнелиев и определен кандидат. Което означава, че Бойко Борисов назначи кандидата на ГЕРБ за президент. С това направи услуга на господин Плевнелиев. На второ място, мисля, че това пренебрежение към президентската институция, която виждаме у министър-председателя, някак си трябва да бъде променен. Още повече, след като ГЕРБ има аспирации към нея. Много е важно президентската институция да бъде уважавана сред най-малкото политическите лидери. Не е, според мен, приемливо подценяването, това, което говореше и премиер, че тези избори са без значение за него, че президентската институция не е важна за него и така нататък, не е важно, не е нормално подобно отношение да продължава. За съжаление, самият ми опонент беше поставен в неудобна ситуация от министър-председателя и ако приеме един приятелски съвет, че посъветвам да помоли министър-председателя да не говори вече, че ще му бъде пиар, както днеска виждаме в медиите. До сега господин Плевнелиев нееднократно в много свои заявления подчертаваше, че не иска, няма интерес и не иска да бъде кандидат за президент. И че това, което разбира, това, което го интересува, е стоража магистрали. И ако отворите в интернет, ще видите страшно много нееднократно повторени изявления в тази посока. Премиерът също, издигайки или назначавайки господин Плевнелиев, няколко пъти подчерта, че всъщност неговия фаворит е бил друг, бил е Цветан Цветанов, но заради лошите медии и опозиция се е наложил господин Плевнелиев да вземе тази функция. Освен това, премиерът си позволи думички в прес-конференцията за представянето на господин Плевнелиев, които надали са най-добрите и говорят за отношение. Така че му забранява повече да се появява на откриване на магистрали, щял да му разреши само да се появи на откриването на магистрала Тракия и така нататък. Всичко това, отново казвам, внася един по-различен поглед към отношението на ГЕРБ към президентската институция. Президентът не е човек, дори кандидат президента, бих подчертал, на който да било може да му забранява и разрешава каквото да било. Така че, действително, мисля, че от тук нататък ще имаме възможност с господин Плевнелиев да обсъждаме директно проблемите, свързани с развитието на България, с президентската институция, с това, каквото има да прави президента и то с един сериозен тон. И предполагам, че господин Плевнелиев няма да повтаря, както вече каза, не може да се откаже на Бойко Борисов. Ще трябва да му откаже някои неща. И това нещо да се види.